SD карта. Сега ще я пуснем и нея да видим тя дали работи. Здравейте, твичери! Камерата, която загубих преди 471 дни, вече е намерена. Кой я намери и как я намери, ще разберете след малко. Тя е тук, почистена, ще разберем дали работи, дали не са се прецакали кадрите от нея. Тогава, когато я изгубих, беше много епичен риболов. Какво беше това? GoPro-то. GoPro-то беше това. Не е в кепа, бе, върхля, аз видях как пада. Стига, бе. GoPro-то, братле, от тъпата щипка нещо се изхузи. Е, тук падна GoPro-то, хора, чиста девятка. С интрото. Направо ужас. Наклоних се да пусна камената котва. В момента, в който си опрях крака в камерата, щипката се изстреля и падна във водата. Епичен фейл. И най-лошото е, че водата е, виждате каква е мътността на водата, има нулева видимост. Имам резервно GoPro, но трудно е да се продължи влога след този епик фейл. А тъкмо това му казах на Васко сутринта, че съм гледал цяла вечер и такива фишинг фейлс, как си хвърлят въдиците във водата, как падат, но смея мога да твърде, че се нареждам в топ 5. Damn! Ловихме много бели надолу, дали ще си видя тъпата физиономия, как камерата потъва, докато аз я гледам безнадежно, ще разберем след малко, като отворим тази кутийка. Сега ще говорим с човека, който е намерил камерата, да ни каже как е намерил след 471 дни. Ако останете до края на това видео, ще анбокснем новото GoPro 11 Black. Ало! Шефе, търсят те по мобифона. Пронто, кой е, бе? Кала, имаме ли чуваемост? Преди 2 години, като изгубих камерата, калата се опита да я намери. Сега ще качи ми снимка от твоето гмуркане. Ти кажи първо как ми звънна да ме молиш за котва и за кепче да си търсиш камерата. Да, не бяхме забравили котвата. Марто не беше сложил котвата в лодката и ние отиваме там, а то духа бруталния вятър. 3 часа брутално капо, звъниме на калата да ни носи котва и да ни носи нещо, с което и кеп ни донесе да търсиме камерата. А вие дойдохте баш когато съм на работа, да не мога да съм с вас. Да, верно е. А тогава беше па най-добрия риболов в годината. Хванахме около 20-30 бели риби между 7-800 грама и 2 кила, 2 кила и половина. Ти кажи как се опита да спасиш камерата. Ние се опитахме, ама не успяхме. Пращаме му някаква GPS точка на калата. Значи тази GPS точка просто около 60-70 метра разлика. Аз имам GPS точка и няколко дена след това там ще вървя да я спасявам, евентуално да губя и риба. И оборудах се плавници, маска, очила и такива глупости. Водата добре горе-долу. Отгоре, ама долу не е много добре. А, да. И върнах се обаче около една педя видимост, просто никва, нали. Трябва да слезеш долу до дъното и да лазиш, за да можеш да виждаш, обаче ти като си долу на дъното, то всичко става... То ти трябва с... и с фенер пак нищо не мога видиш, тя водата беше адска матилка. Ти след това щеше да идваш с неопрени. Ти всъщност дойде с оборудване, влязохме. Така ли стана, бе? Само ловихме риба. Мисля, че с Марто беше помъкнал неопрени, фенери, обаче много духаше. Да, бе, нещо се отказах. И добре, как реши да потърсиш след 2 години тая камера? Кон е изолира постоянно. Бях, че е спаднал доста. Там, където теоретично трябваше да е камерата, беше около 2 метра дълбоко. Прецених нещата, че тази камера би трябвало да е на сухо вече. Отиваш към GPS координатите? Да, бях си взел гащеризона. Това викам, ако е нещо на плитко, да мога си газа там да си роя тинята. Обикалях около 10-15 минути. Честно ти кажа, отказах се да я търса. Напълнаха ма природните нужди. Да, малки или големи? Малките природни нужди. И така, 20 метра по-навътре към водата. Аз за чуда, какво мирише, брат, от тази камера? Се обръщам, върша какво върша, глеждам долу в краката и аз мисля, че бях си видил една снимка, как е долу така заровена. На половината в кълче, някакви тривички пораснали вече в време. Направо се беше за видео това, обаче... Да, трябваше да се сетиш. Не очаквах, че ще я намеря изобщо. Да. Аз бях тръгнал и за риба като цяло, но тим ще отдела 15-20 минути да потърсам. Това пазе, че я намериш.
Да, бе, страшен късмет, стана направо фурор, а за тая камера разбраха всички, че съм изгубил от видеото, защото видеото е адски яко, ако не сте го гледали, вижте го тук долу, ще остава линк. Као, аз не съм отварял брат, откакто си ми я пратил. Как твърдо бе, тая камера ще тръгне. Ще тръгне? Да. Отворих я. Ама става въпрос за деветката, която я ползвам без кейс. Отворих я камерата, вътре... Вътре беше ръждясало, ние ще покажем снимки. Оу, шит! Абе, обаче щипката не си я почистил. Не, щипката не. Елате хора да видите това отблизо. Гледайте за какво става въпрос. Щипката не е почистена, а това е тази слаба щипка. Вижте как е била пукната. Виждате ли тук как е пукнато? И като я чукна, в случая се наведох и само я тръхнах и тя излезна. Ето какво представлява щипката, а това е камерата. Кава, как ще тръгне това нещо, като има, то има някаква ръжда. Взима една батерия. А? Мислиш, че ако му сложа батерия, ще тръгне ли? Та батерия се издува на гръм. Тя беше пила вода. Викаш батерията не... Всичко вътре беше във вода, нали? Ами всичко беше доста е раздясало вътре, аз я чистих с спирт, с какво ли не, разглобих абсолютно на всичките й части. Вътре в обектива има малко вода, там няма как изобщо да стигне до него. В единия дисплей също има вода, там тя много кофти се разглабя, защото трябва да се реже. Да, е тук. Груби идея, те го режат с ножовката, просто аз успях да я отрежа малко по-културно. Добре, викаш да и сложа чисто нова батерия и да я пробваме. Една батерия да пробваме, обаче. А тук си ми оставил Kinder Surprise изненада. SD картата. Сега ще я пуснем и нея да видим тя дали работи. Добре, слагам чисто нова батерия. Тук вада наръча с 150 батерии. Слагаме една и момента на истината. Тръгна. Тя тръгна. Включи се, бе. Изцинцирика. Да, ама до там. Ама дисплеите ги няма. Даде някакъв признак на живота, ама за кратко. Да. Еми, ще си остане в магазина за спомен тая камера. Добре, Кава, мерси, че успя да намериш камерата. Ние сега ще проверим какво има в тая малка картичка и какво съм бил загубил и дали тя работи. Вече чакаме големите риби да ги видим. Да, си... да не излезат някакви по 200-300 грама. Ти си проверил? Добре, брат. Ай! Чао, живи, здрави. Ай! Кичари, сега дойде момента на истината. Да видим дали картата е оцеляла и какво има на нея. SanDisk Extreme Plus. Правим реклама. Дано да е оцеляла картата. Работи. Отвори се. Добре, GoPro Media. Отваря файловете. А, тук имам от язовира на Враца, дето си изгубих едната слушалка. Така, да видим какви кадри има първо. На тая твоята ли дете си я правиш ти? Да, а, прав беше. Ей, тая е добра, бе. На бъкър. Айде, още една. Чакай, аз ще снимам. Има и стрит фишинг. Тук беше голяма риба. Голяма риба. За тая река това е голяма риба. Дано не се откачи да мога да ви я покажа. Да, колкото предишни. Много приятна рибка. Хоп, откачи се. Ей, а удари е на ето воблер, много красавец, много голям красавец. Да, това не съм сигурен дали е пускано. Е, хора, това има кадри от стария магазин. Тук имаме яко кашони, които не са направени още и ще има много изненади. Това си ценни кадри. И да видиме директно от язовира и как пада камерата. Ето да, това са кадрите, от които сме ви лишили от клип. Помпане на лодката, бърз кадър. След това, тук за интрото нещо съм снимал, това е на Кайлук. И да видим последния кадър е най-ценен, това което е потънал. Това е, хора, риболова е невъзможен без котва, защото много духа и сега ще се пробваме. Тоест, Васко, трябва да отидеш да паркираш, да вземем камък, брат. Тук се оплакваме, че нямаме котва и се опитвахме с камъни в кепа и какво ли не, без да хванем и една риба. И тук вече реално има как пада във водата. И след това е снимала, около 9 минути е снимала как е вече във водата и след това има още някакви кадри.
това не мога да го разбера. Това го дава се едно е след като се е потопила и след като е изгаснала. Изгаснала е на 8-та минута и е свършила батерията. А не, това са 14 и 19. Има два клипа, които завършват на 19. Тук се чува само във водата, снима под водата. Значи има два клипа. Реално единият клип е прекъснал и е стартирал втори клип преди да падне батерията. И се вижда само кал. Ние мятахме с един джиг, да видим поне джига дали минава покрай. Не. Въобще не сме дори близо нас, вятъра ни е издухал, хора. Еми няма падането, има само как буквално камерата туп, туп и до там. Интересни кадри, има и още една папка, искам да видя какво има и в нея. Коя е тая река? Брутални кадри с дрона. Наново яко, тука даже не знам и къде съм бил. Не, че не искам да ви кажа, наистина не знам къде съм бил, кое е това водоемче. Ако някой познава този водоем, който го виждате тук на дронските кадри, нека да напише къде е. О, мислих, че се сещам. Това е... Бяхме стартирали на едно видео до Златоград, ако не се лъжа. Може да се... Това е близо до златните мини. Да, това бяхме ходили до едни златни мини, но така и не видяхте видео там, защото се капотясахме зверската. О, да! Това е DJI-ски кадри от Омая. Интересни видеа има, спасих си. За всички от вас, които останаха до края, правиме анбоксваница на новото GoPro. Идва с амбалажна хартия, все едно сте увили салам през 90-те години. Странно решение. И анбоксваме. Общо взето същия пекиджинг като деветката и десетката. Взел съм една десетка за сравнение. Пишете в коментарите, искате ли сравнение между GoPro 11 Black и GoPro 10 Black. В отделно видео, разбира се. Камерата на Vit е абсолютно същата като десетката. Чакайте, извадя десетката. Само да махнем медиа молда. Камерите са абсолютно еднакви на външен вид. Едно към едно. Разликата е, че надписа на 11-ката е една идея по-светло синьо, отколкото този на 10-ката. Все пак е някаква разлика. Имайки предвид, че iPhone 13 и iPhone 14 нямат никаква разлика, освен леко по-удебелените гадни камери. Това е друга тема. Мога да ви ги сравня и тях, ако искате. Но не сме тех канал. Та продължаваме. Но при 11-ката тя върви с тази ендуро батерия, която е животоспасяваща, се оказа. Миро, тая батерия, помниш как изгърмехме 10 батерии за клипа с Ники зимата? Е, това издържа на студ. Та това ще е гейм чейнджер. Издържа повече тая батерия и я дават за студ, така че това е нещо много добро. Не, че не мога да си купите и на... Аз съм си сложил такава и на... десетката. Да ги пуснем и да видим какви са функционалните разлики. Значи това, което ми направи на мене впечатление и дето се вика може да се види с просто око, е, че самата 11-ка поне на екранчето е поне на тъмно на екранчето, няма толкова шум, колкото тази. Сега като ги свъл на компютър, дали ще са еднакви, нямам идея. Но разликата е, че тази има Easy Mode. Т.е. тази камера може да снимате в Easy Mode. Не трябва да си избирате както тук са настройките. Тези от вас, които ви интересува, пишете в коментарите. Мога да направя специално видео как се настройват камери и каква е разликата между 9-ка, 10-ка, 11-ка. Общо взето мога да ви говоря много за камери, но не знам дали ви е интересно. Ако се съберат 30 коментара да направи ревю, ще направя ревю и ще ви обясня подробно за функции, GoPro, заслужава ли си, не си ли заслужава, DJI камери и така нататък. Но за момента само ви показвам 11-ката какво представлява. Ето виждате каква е разликата, тук има Controls Pro. Това нещо може да го промените, Max Lens, реално тук вече имате някакви отклонения и може да, ето го. Тук може да си го направите на Preference, както е, тук както е Pro, може да го направите на Easy. И вече камерата си е с дефолтни настройки, вие не трябва да правите нищо. Това е много, много добре за начинаещи, обаче аз снимам от 100 години с GoPro и натискам Pro Control, защото съм си ги направил така, че съм ги синхронизирал тези настройки да са ми същите, които са на десетката. Разлика никаква. Има 5,3K, това което всъщност го има и 360-ката. Тя снима 5,3K, вече го имаме и в тази камера, това също е доста голяма разлика.
waterproof пак до 10 метра. Виждате какво се случва. 10 метра, ама не да съди 2 години. 10 метра, ами за малко. Ако беше с кейс, такъв, който издържа до 60 метра, тази камера щеше да оцелява. Аз имам и деветка. Има интересен таймларп. Нищо, което да ползвате, което да е геймченджер при тази камера, да си я купите, ако имате десетката. Супер фото, HDR, нов процесор, молд, който същия молд може да си го пуснете, и единственото е, за мен, което е важно, е стабилизацията вече е подобрена, тя е 5.0. Че следващото поколение е стабилизация, което за мен е важно, мята се, скача се, тичам, поне се хвърля, риби, тресат се, скача се от лодки, и за мен е важно да има добра стабилизация, и най-вече искам да имате максимално добро качество на картината, така че винаги взимам, излезе ли новото GoPro, аз го имам буквално първия. Ако искате да си купите 11-ка Black, има една в Twitch Fishing Shop-а, така че заповядайте, ако сте ентусиасти, да си я вземете. Като цяло това са нововведенията на камерата, няма кой знае какво е различно с десетката, да не говорим, че нали, реално и деветката е същата, а тук само пък смениха цвета на логото, което пак е нещо. Като цяло, нали, ако трябва да бъда откровен и честен, самите дефолтни настройки на картината от деветката и десетката се различават много. Тази винаги трябва да я преправям, за да стане като десетката. Има разлика, предполагам, че и тук ще са подобрили цветовете. А, всъщност, кое е геймченджера? Забравих за малко, ще я забравя и наплюх GoPro. Кое е геймченджера? Тук, че има много повече часове. 10 битрейт, което на пръв поглед на вас не ви говори нищо, но на нас, които обработваме, имаме много голяма, много голямо поле за изява, като контраст, цветове. Това е много, много добре за клиповете, но това са детайли, които 95% от хората не ги интересуват. Те просто заснемат някакъв екшен и това е. Надявам се, че видеото с откритата камера ви е било интересно. Винаги си намирам нещата. Ако ви кефат такива видеа с изгубени вещи, вижте как си потопих дрона. Ето тук ще оставя линк и може да го видите ето тук горе. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката. Това е нещо много важно, много, така много помагате на мен, целия екип и канала най-вече. Ако искате да ни подкрепите, може да го направите от тук отдолу от бутона Стани член. Имаме около 50 члена, които помагат на този канал и на цялата Twitch Fishing общност да се развива. Благодаря ви, очаквайте следващото видео в неделя. Ай! Ако искате да направим вашия сет, може да го направите точно тук горе.